да си сложите някакви модове на GTA San Andreas. Аз на предишното видео бях показал как да си инсталирате Клео, а пък сега ще ви покажа как да си сложите различни модове, ама не от Клео папката. Клео мод папката. Първият ми мод е за GTA Skin Selector. Има линк, ще има линк в описанието, повтарям май. Сега, аз съм го изтеглил, да го намеря само. Аз съм си го сложил тук, на вас може да се изтеглим файлове. Ето го Skin Selector. И чакам маничко, готово. Отваряте Клео папката. И ето, и се отваряте главната директора на San Andreas, на GTA San Andreas. Отваряте сега. Клео, ето го. Аз съм сложил тук и друго и за него ще обясня. Това е за читнението. Ето го сега. Skin Selector. Ето го слагаме тук, излизам го. Оп! И го пускаме тук. На мен ми излиза, защото съм го направил. Излизам. И тук излизаме така, чакам на дата. И тук има едно нещичко. И чувайте и вие тук отивате също. И так, ето и взимате и хвалете го тук. Готово. И айде, готово е. Skin Selector се пуска с Tab, Q, там до W и Tab. До W има до Tab има още един клавиш, цъкате на него, след това на E и се включва Skin Selector. Ще има как да се включи в описанието. Сега, то е готово. Излизаме от тук. Ще ви покажа чит менюто. Чакайте. Това е грешното. Чакай, нас не се изтегля тук. Ето го. Чакай, само нещо да проверя. Добре. Продължавам цифрата. Видеото. Ето, вижте, ETS, Chat и Клео текст. Така ги копирате. И идвате да ги махнем. Аз коментирам с към тази едно видео. И идвате в главната директора на играта. И тук. Аз имам много неща. Тук намерете тази папка, ама трябва да имате Клео 3 инсталирана. И си го поставите тук. Така, оп. И си го пускате тук. Правите това, да. Така. Готово ви е. Чият менюто се го отваряте с C, Shift и CTRL. Scroll. Аз му към кръл. И с него си го пускате. После с Enter излизате, а пък с 5 влизате и вие се го можете да го знаете. Следващият ми мод, който ще ви покажа е
Как спавняме? Мисля, че... Паркур мода на мен не ми тръгна. На мен хубаво не ми тръгва. Не ми го препоръчвам. Мисля, че кар спаване. Скин селектора. Кар спаване. Готово. Аз те съм ги направил. Кар спаване е много лесно. Цъкате на разархивацията, отивате в папката кар спаване. Чакайте, аз не съм го направил. Чакай, ще направя. Чакайте. Тук. Ето го хвърляте, дето бяхме преди малко, главната директора на играта Сан Андреас, клева папката и там го пускате и после се го включвате с две от горните копчета. Аз съм го направил, няма го правя. Читмент готов, скин селектора и цъкате е тук. Аз за ето ще има линк също. Цъкате е тук. Това е за атомна бомба мода. Цъкате е тук и ето го. Само ето и го хвърляте. Ако искате някакви други, ето и си го вземате и го слагате в главната директора на играта в клева папката. И после пишете кода, влизате в играта, пишете кода NUKE и айде. Готови сте, готови идва на кола с една ракета. После като напишете още един път кода NUKE, той ви гърми. И да, сега... Хора, и дано да ви е харесал това видео и да ви е помогнал.